Наречената площадка за игра според Центъра за градска мобилност. Не знам дали има друга площадка, върху която има толкова много асфалт, а не омекотяващи плоскости от пресована гума. Тя няма никакъв вид на площадка. Ето ги и катерушките, които са от преди 25 години. Ето, нищо не се поддържа. Все още си спират и коли, които явно не са глобени все още. Ето е колонката за зареждане на електрически автомобили, за която би трябвало да имат разрешение от Столична община, за да я поставят. Иначе не виждам как ще стане. Друга площадка с колонка за зареждане на електрически автомобили не съм видял. Това е детска площадка. Или парк. Може би е парк. Красив парк в междублоковото пространство, в което има асфалтов път. Та така.